някакъв такъв много ярък цвят. Айде, елате да духат другите деца тогава да духнат торта. Добре. Ние вместо Ташки, може да я стъпчиш. Ей сега ще ти дам. Къде е Барки? Къде е Барки? Къде е Барки? Айде, маме, да си шопа. Гого! Само да не Гого си намери топка и не мога да го вдигна. Я, Нико. Чакай само секунда. Айде сега. Гого! Един възрастен господин. Нико. Айде! Браво, Митко, браво! Чакайте още веднъж. Той Митко е ветеран. Айде, Гого! Митко, баща му Иван Горов се справиха. Ръката обаче Айде! Така да ме пуснеш топката в новата. А вие можете, нали? Айде! Чакай, че тази топка. Аз искам да си взема нещо. Чакай с топката. Мамо, ми свестичка. Къде е стичката? Айде, да я сгласим. Яна, айде направи. Направи фунус. Как ще гасиш? Ние пак ще ни приспа. Айде фунус. На него му си спи. Ей тук да духнеш. При зайко. Кажи. Браво!